Здравейте хора, аз съм Соник и сега ще ви кажа как да си изтеглите мап на Майнкрафт. Така, аз съм влязъл в клипа на Дидоди, нали, защото аз оттам си тегля маповете, мапчетата и така нататък. Само това да го махна и това ще оставим. И това, което сега трябва да направите е да отидаме тук и нали, преди това да отидете, трябва да цъкате показване на още и ето това ни интересува мап. Цъкате го. Чаквате да ви заради. Така, отваря ви се този сайт. Чакате тук да ви се покаже Download Now. А тук само да заради ето тук това Minecraft това е версията, на която трябва да играете мапа. Така, сега чакам тук да ми заради, така бля. И цъка Download Map. Цъкам го. Цъкаме го. Сега чакаме да ни се покаже сайта AdFly. Всички знаем, че сайта AdFly трябва да чакаме 5 секунди и да натиснем Skip Ad. И мапа почва ни се инсталира. Сега чакаме и чакаме 5 секунди. Да, ето 5 секунди, 4, 3, 3, 2, 1. Цъкате скипат. Сега чакате тук да ви зареди и ето тук ще ви се покаже мапа. Така ще ви се покаже сайта Mediafire. Чакате да ви зареди. Чакаме. Чакаме да зареди. И ето, зареди. Сега. Цъкате Download. Цъкате Download. Аре, по-бързо са даунлоудвай. Давай, Download. По-бързо бе. Това го махате. И ето го мапа. Сега това е архив. И трябва да разархивираме този архив. Тия неща може да ги махнете. За да не ви натворят повече компютъра. Да чекам тук да ми зареди. Бля. Така и тук цъкате ето тази стрелкичка и показване в папка. Сега тук десен бутон, изрежи и тук пишете, не тук и пишете процент pp дата процент. Enter и ще ви се отвори ето това. Цъкате точка Minecraft и търсите папка с save. Ето я. И поставяте това. Мапа. Сега трябва да го разархивираме. Това става като натиснем Extract Files. Цъкаме OK. Така. После цъкаме Extract Her.
Цъкаме скипол. Така. После даваме това. Чакате. Така, тази папка я изрязвате и я поставяте ето тук. Замести положението и вече имате мапа. Нали? Мапа се играе на 1.9, 1.9.2, но вие имате на 1.9. Нали, отваряте си Майнкрафта и сега ще ви покажа. Отваряте си го. Да изчакаме само да ми се отвори, защото на мен е малко бавничко ми се отваря. Цъкате play, нали, на 1.9. Настройте си Майнкрафта на 1.9. Така, чакаме да зарди и цъкате. Сега да изчакаме да се пусне Майнкрафта. Сега чакаме да се пусне. Чакаме. Най-накрая се показа Моджанг. Обикновено Майнкрафт ми се пуска по-бързо, но нали снима ми се пусне по-бавно. И ето Майнкрафт се пусна. Сега само да зареди. Зареди и ето, зареди.
Цъкате синглплеер и ето го мапа. Цъкате да го играете и играйте мапа. Надявам се да съм ви помогнал и ако ви е харесал, щупете бутона лайк, ако не ви е харесал, щупете бутона противи на лайк и ще се видиме следващия клип. Чао!